Да, съгласите. Да. Прав си, така е. Има ли човек да обира браса? Има. Има ли да пуска човек браса? Има. Оп. Във водата е браса! Във водата е кепкан! Давайте го напред, напред. Дайте! Чакай, Петю, пъзи се! Стига. Да го закачаме пак на гика? Алианс, реклама за вас. Number one знак. Току-що подминахме. А гледай каква красота се е ширнала пред нас. Много контрато пената, верато пената. Направихме маневрата. На ветрения брас. Пускане на халата.